Казвам се Димитър Димитров от село Дъскот. Представител съм на фирма Вили Агро 2016 ООД. Обработвам около 1500 декара, голяма част в Дъскот и много по-малка част в село Паскалевец. Ще да ви кажа как се стигна до това да използвам цервентата. Тази година взимах една нова нива, 250 декара, която пустееше около 2 години, не беше обработвана. Страшно заплевяване имаше. С мен се свърза търговски представител на ФМЦ Христо Христов и той ми каза за този препарат. Препаратът цервента. Ходихме на нивата с него, обикаляхме навсякъде и той ми каза, че ще свърши перфектно работата. И аз му се доверих и останах много очарован от самия продукт. Като влезнах да я пръскам, тревата беше малко повече от житото. Хвана перфектно червена мъртва коприва, великденчи, лепка, лайка и съм много доволен от този препарат. Получи се невероятен успех. Тази нива, дето беше много заплевена, използвах цервента 5 грама на декар, а другите, дето си ги обработвам от дълги години, ги работях на 4 грама. Но и с двете дози препарата се свърши перфектно работата. Друго мога да споделя. На едно парче от 10 декара пръскачката по ъглите беше оттарвала, лепката беше излезнала върху житото и с гръдна пръскачка го напръсках. На 15-тия ден нямаше и помен от лепка. Беше всичко унищожено, лепката беше излязла върху пшеницата. В това поле пшеницата беше преминала оптималната фаза на пръскане и резултатът беше невероятен. Нямаше никаква токсичност към пшеницата и се даде много добри резултати, макар в това късно пръскане. Значи бих го препоръчал на моите колеги. Сигурен съм, че и те ще останат много доволни.